и коста, аз съм Митко и както виждате, днеска ще си продължим играта на... Опа! Не! Играта на скачането Jumpus ще си я довършим сега. Като не път предния клип, който беше по-предния клип, защото след него снимах с джакузи. Този път ще съм на първо място. Предложете долу коментарите какво да построя друго. Освен джакузито, което аз не направих. Просто исках да опитам. Идеята ми беше дали ще мога като сложа един блок, такъв блок, и дали ще го изгася, като сложа вода, и то стана на балончета. И аз си помислих, то е като джакузи, и оттам ми дойде идеята днешния клип да е такъв. Очаквайте на други ден, ще го на утре, очаквайте или днеска клип топ 10 или топ 5 или като ня топ 50. Няма да е топ 50, най-вероятно ще е топ 5. Нещо си. Още не съм го измислил, но предложете в коментарите. Например, вашите истории. Хемето. Бързо. Как бе, човек? Може да се върна, когато си сменя скина заради вас. И сега се върнахме, всички гласуваха да съм Бъни от втора версия, когато му е щупен на ръката. Най-много гласувахте за него. Значи съм Стос. Преди феновете. И да кажем втора част. Ох, но съм тъп. На първа, защо не написах първа? Скачам първа част. Ще успея? Не! Сбърках пътя обаче. О май гад, много съм... Не! О май гад...
За що? Спри да мъркаш. Знаеш защо? Защо умира? Знаете? Изчакайте само. Здравейте, хора. Върнахме се пак. Знам, че пъни спад от света. Сбърках. Така. Пишете, кога ще си пак с камера. Няма, защото не мога да качвам клипа. Но поне трябва една минутка да го правя, една секунда клипа. Да кажа, например, няколко неща и айди. Приложението е гадно и зато не това, друго е приложението. Защо винаги бъркам пътищата, бе? Много съм тъп. Скоро трябва да го свършвам. Така. Хоп. Оф, чак да падна. Тук може да не умреш, защото ако паднеш, може да падна и на блокчето. Но пак ще съм на блокчето. Майко ти, много е страшно. Тоест, тук... Сега тук няма спасение, ако падна! Пак съм на второ място и половина, защото стигнах малко. Къде стигнах? До този обръч? Така. Малко е... завъртулко. Хоп. Да, скоро трябва да свършвам клипа. Това трябва да съм бърз. Не ми се прави трета част. Дори да искам, му ми казва не, а езика ми казва да. А вие казвате, правите 200 части! Не, няма да излизам от света. Хоп! Хопа! Ето 12% дря. Добре, този път имаш повече батерия. Така не се притеснявам да го публикувам. Така. Само да не падна като другите пъти, като смотля. Или случайно, когато играта е с анонимния. И това видео сигурно няма да е било качено с анонимния. Да, няма да е качено, само снимахме на глас, шегувам се. Не сме го снимали? Е, да не лъжа. Снимахме го, обаче не го качихме, да. Да, не го качихме, когато той беше някъде далече. И аз да се телепортна при него, да му направя номер, да се боря. Той... И без да искам сбърка командите и пам, той се телепортна. Той, аз исках той да се телепортне при мен, бам! Някъде беше тук и каза, аз съм читара, не ми пука! Ти си виновен, защо такава направи? Печи. Ха! Ест! Не! Пак
бяха на второ място хора. Защо? Бързо бе! Добре, това беше открипа хора. Бай бай. И дайте лайк, ако ви харесва тази роботизирана ръка. И бай бай!